иновативен модел стартира от днес в град Бургас, централната градска част, като пеши патрули от сектор специализирани полицейски сили с служебни кучета ще извършват пеши обход, като не само по пешеходните улици Александровска и Богоридия, ще има и по в района на ЖП гарата, на гари, Приморски парк. Това е една инициатива на ръководството на областната дирекция след среща с комисията, постоянната комисия за обществен ред и сигурност към Общинския съвет. Да търси хора за нарушения на обществения ред и масови мероприятия. Като цяло е обучен да намира хора, работи по мирисова следа, издирва, задържа лица